Шок и ужас обхванаха от снощи бургаското летище. Терорист камикадзе взриви автобуса на аеропорта в града, пълен с израелски туристи. Настана паника, полицаи отцепиха веднага района, хвърчаха линейки и пожарни автомобили. Туристи се търсиха паникьосани, докато парамедиците качваха ранени в линейките на път за болниците в Бургас. Насред хаоса на летището се изсипаха министри и местна власт. Имаме 6 жертви, които са установени, че са 6, но самоличността все още не е установена, защото трябва да ви кажа, че хората, някои от тях са без документи, но в момента се проверяват всички тези, които са при нас тук и тези, които са в болницата. В болницата има настанени 32 човека, знаете, че единият 33-я причина. Има така, 30 човека с добро състояние, вън от опасност в техния живот. Хората в ужас се питаха дали са застрашени като туристи. Всички туристи в Република България са в безопасност. За тях има осигурена увеличена охрана, никой не е нужда. Докато полицията отцепила района и въвела строги мерки за сигурност и следваше периметъра, се разбра, че атентаторът камикадзе е мъж с дълга коса, заснет от камерите да обикаля в района на паркинга в продължение на час преди взрива. Носил и фалшиви американски документи на жител на Мичиган, които са се запазили в джоба на спортния му екип. Самият той е обезобразен. Не е ясно как е пристигнал в България, къде е бил настанен. Малко след 2 часа със специален самолет от Израел пристигна група медици, която да се погрижи за пострадалите. Трима са тежко ранените след атентата на летище Бургас. Те бяха привозени до София с военен самолет Спартан, оборудван за медицинска евакуация. Сред жертвите на атентата на летище Бургас е и шофьорът на взривения автобус. По данни на фирмата превозвач се казва Мустафа Кьосеф, на 36 години, женен с едно дете от Благоевградско село. 32 са ранените, 28 бяха настанени в бургаската многопрофилна болница. По-леко ранените днес ще бъдат привозени с израелски самолети до тяхната страна. На въпрос дали специалните служби са имали информация за подготвен атентат, вътрешният министър отговори така. Няма подобна постъпила информация. Знаете, че по принцип винаги се обменя изпреварваща информация, но трябва да ви кажа, че подобна информация не е постъпила. Всички пътници от полета от Тел-Авив, 64 души, прекараха нощта на летището. БЧК им осигури храна и вода. Хотелите, които ги чакаха, бяха щателно проверени, но останаха празни. Предупреждение бяха получили всички израелски граждани в Слънчев бряг. Съветът към тях е бил да не излизат в късните часове. Засилено полицейско присъствие имаше и полиците на Бургас. Изходите на града бяха блокирани, автомобилите се спираха за щателна проверка.